Dvorezza della Ziza, il castello della Ziza, una finestra verso la città, ed in prekrasen prozorec към града. Типичният арабски стил в Палермо може да бъде видян в този невероятен дворец, който е и до днес един типичен представител за летните резиденции на нормандските крале. Дворецът Ла Дзиза, строежът му е започнат от Уилям I, или така нареченият Уилям Лошият, и той бива завършен от неговия син Уилям II, или наречен Ил Буоно, Добрият, който също така построява и катедралата в Монреале. Счита се, че дворецът Ла Дзиза е завършен през 1167 година и това е любимата лятна резиденция на Уилям II. Името Алазис или Сплендидо на италиански, великолепен, и до ден днешен е така единият от представителите на арабският стил в Сицилия. Тук можем да видим доста от типичните за арабското изкуство елементи, като мукарнас, типичните решетки и вътрешно пространство, направено с типичните мозаични декорации. Отвън, ако погледнем сградата, можем да видим, че тя е една голяма конструкция на три етажа, а във вътрешното пространство можем да се разходим и с чудесните експонати на находки от арабският период, намерени при разкопки в Сицилия, като датата, предполагаемата дата от по-голямата част от археолозите е, че някои от тях са от 9 век, а други от 12 век. Ето тук можем да видим типичните мукарнас и типичните декорации, които са направени на втория и на третия етаж, където са били и спалните помещения по времето на лятната резиденция на нормандските крале. Тук можем да видим още част от експозицията с останки от керамични чинии, които са били намерени при разкопки в различните части на Сицилия. Най-сериозната промяна на този невероятен дворец е тази от 1635 година, когато биват въведени някои барокови добавки от Джованни Сандовал. Както видяхме преди малко, вътрешното пространство е така доста обширно. При централната фасада, така външната част на Кастелло де ла Дзиза, имаме и някои от останките от така вътрешната част на първата конструкция на дворецът Ла Дзиза. Можем да видим типичните арки и, разбира се, така стените, които са имали така една много интересна иновативна конструкция за времето си, тъй като са били направени с специални отвори, които са били използвали за охлаждане през лятото. Слизайки надолу по стълбите, ще се запътим след малко, за да видим и останалата част на дворецът Ла Дзиза. Като тук можем да видим и подпорните колони, които са и били използвани в тази част. Част от вътрешната канализационна система на Ла Дзиза, която е открита при последните ремонтни работи. Виждаме остатъци от така наречените вътрешни канали на дворецът Ла Дзиза, които са служили така и за вътрешната система за отходни канали. Тук можем да видим височината на таваните. Е много импонентна сграда с фланкирани колони, които поддържат двете арки от двете страни.
на тази голяма зала, която се счита, че е била използвана за бална зала. А след малко, слизайки надолу, ще видим и остатъци от вътрешната част на подземията и малките коридори с типичните прозорчета, които са били използвани като вентилационна система. При централната фасада в частта на вестибюлът се открива едно чудесно пространство, наречено залата на фонтана. Тук декорациите са в типичен ислямски стил, длъбната четириъгълна зала с колони, а при арката на входа се намира и известната барокова фреска, наречена Дяволите на Циза. Дяволите на Циза, които са изобразени в кръг, са и до ден днешен така една загадка за по-голямата част от историците, археолозите, тъй като според една легенда се счита, че тук е заровено едно старо съкровище и дяволите на Дзиза го пазят. В подовото пространство има канал, чрез който водата се влива в два странични басейна, а градината на Ладзиза е невероятна. Самият дворец на времето имал една огромна градина, която, за съжаление, е запазена само частично, като днес в околностите се намират и новият квартал, наречен Дзиза, който така е отнел по-голямата част от външното пространство, по-голямата част от градината Дела Дзиза. И разбира се, при последните реставрации направиха частична реставрация на външните канали. Като знаем от някои от историческите архиви, че на времето тези арки, които виждаме пред Кастело де Ладзиза, са били добавени след това, през 19 век. Цялата градина е била пълна с този вид канали, които са се вливали и са така били част от една невероятна зелена градина. Днес, идвайки от съдебната палата на Палермо, качвайки се нагоре към модерния квартал Дзиза, стигате до това невероятно място, което все едно е скрито в новата част на града. Ако ви се случи да дойдете в Палермо, ви съветвам да посетите непременно това малко по-малко познато местенце, но невероятно красиво. Следвайте на Булгара Палермо.